вечер. Днес сте с новия подкаст на Българи Медия, който се нарича Град на високо. И днес ще обсъдим местните избори, защото това е тема, която е актуална. Сега ни предстоят неделята избори. И това, което виждаме последно време е направо посмешище. Бих казал един фарс. Преди да продължим по същество по темата, да кажем на нашите зрители да харесат видеото, да се абонират за Българи Медия, за да следят всичко актуално, което правим като предавания. А и това помага, бих казал, че помага да се разпространи нашата медия и това, което казваме и говорим. Точно така. Ние много с вас се чудихме, и зрителите да го разберат това нещо въобще, дали да имаме такив подкаст. Много се чудихме, защото се набутаме в тая кал и това, което в момента се случва, то е под всякаква критика на много ниско ниво. А такива избори толкова слаби, аз не съм толкова години, не съм бил... Ако изглеждаме уморени на камерите, да знаят зрителите, че заради точно тия ни дебати изобщо и заслужава ли си да правим такъв малко разговор? сме демотивирани, обаче го правим за хората, които трябва да имат все пак някаква гледна точка и трябва да имат алтернатива. Да видят какво би трябвало да са изборите, местни избори. Защото ние друг път много сме говорили в политическа академия, в други формати за парламентарните избори, какви трябва да бъдат, защо да не гласуват хората в момента, че трябва да има нова система, мажоритарна, изобщо да се променят нещата чрез едно велико народно събрание. Въобще, но това е въпрос, който трябва да се разглежда в цялото общество, обществото да озрее. Което знаем, че далече от това, ние в този смисъл сме и възпитатели. Трябва да има едно превъзпитание, политическо превъзпитание относно конструкциите, основите на що е републикански строй. Но в този смисъл, поне сега са местни избори, беше ужасяващо да видиш нещо, което иначе само по себе си би трябвало да има мажоритарен характер. Нали, изборите за... Да, между това да ви кажа нещо, което е уникално за нашите избори. Уж мажоритарен вод, обаче гледаш какво става, какви сглобки, какви договорки, какво нещо това. Да не говорим за партийните парашутисти в по-малките населени места. Ама това е, в момента си има игран матч, се казва, или оговорен матч. Тоест предварително разигран. Това е ужасяващо. Това всъщност в момента е имитация на местни избори, на мажоритарно. Имитация на демократичен строй, имитация на републикански строй, имитация на всякакво ниво. Аз затова исках да има този подкаст. Пак казвам, не съм много мотивиран, но много хора, които са ни слушали относно парламентарни избори, биха си задали въпроса, ето сега са мажоритарни, що да не гласуваме? Защото пак не са мажоритарни. Сега ще го обясня по много причини. И освен това искаме да покажем алтернатива. Какви трябва да са истинските избори за един градоначалник. Сега под градоначалник, помня там Сотиров ли се беше обадил, правилно беше направил забележка, не знам кой умник там от разните пиари беше го измислил, защото той недочул някои неща, които ние в миналото сме си говорили в някакви кръгове на политическа академия. И той правилно направи забележка, че преди 9 септември, пред царство България, говорим за третата българска държава, градоначалник е смисъл, това е шеф на полицията. Обаче, има една поправка. Има и друг термин градоначалник, който е свързан с цялата политическа философия на Платон за града държава. Градоначалника е в смисъл на началник, начинател, лидер, който буквално започва неща. Той твори, надгражда, градящ един град. Мадрец, поради тая политическа философия. Но в този смисъл имам пред, днес е хубаво да гърнем така, какво би трябвало всъщност да бъде градоначалника и в онзи контекст, който ние имаме предвид. Така че малко ще извадим хората от това блато, в което в момента виждаме театър и посмешище, жалка пародия. Да покажем, че нещо има и алтернативи, има бъдеще, какво се търси. Добре, може би от полезна отправна точка сами хрумва е да направим някакъв контраст между това, което виждаме в политическото блато на политическото статукво и това, което са някакви основни принципи, нали, на истинския градоначалник. Негови характеристики. И оттам да направим интересен контраст, за да видим защо всъщност ние нямаме мажоритарен избор и не можем да изберем истински градоначалник. И говоря за София, но това важи за всички населени места в България. Древната политическа концепция, която трябва да е най-модерната, защото тя е вечна, защото се работи с вечната реалност, разглежда един град като човешко същество. Като организъм. Като организъм. И както човешкото същество има тяло,
Но ако е само тяло, нали, представете си, има душа, има дух, има много компоненти и не трябва да се тръгва от телесното. Ние виждаме в този момент, всички говорят за транспорт, за какво си тук, какво ще направят. Те тръгват от неправилната посока и се надпреварват кой по-добре ще уреди града. И между другото, забеляли сте толкова години, се имаше избори и така, кметски говоря, аз съм помня и по-назад във времето. Ами да ви кажа, въпреки че огромни средства има бюджета на София, поне сме софиянци, но това се отнася и за много други градове. Тук няма да зачекваме темата, че трябва да има една децентрализация. Нали? Това е една тема, която ние друг път сме говорили и умишлено не се прави, за да могат партийните октоподи, т.е. партокрацията да владее и да си налага свои кметове, това, че няма никакъв мажоритарен. Това е добра идея в бъдеще да направим специално тема на нашия подкаст за децентрализацията и нуждата и как би могла да се осъществи една такава идея, защото има много качествени идеи, пък и ние самите в наши разговори други сме разработили. Политическа академия сме разработили. Това е много голяма тема. За друг подкаст. Да, но мисълта ми е тая, че на практика виждали сме как това не работи. И всеки се прави на голям спец, на голям... Да не говорим, че какви спецове са, виждате, нали, няма какво да коментираме изведнъж от някъде парашутисти, от дали медии, дали... Освен това да ви кажа, то не е въпрос да си бизнесмен, защото това е градоначалникът трябва да разсъждава за града като живо същество. Това са разсъждавали мъдреци. Това е политическата философия на Платон, който между другото заимства концепциите на Огайон. Една от най-древните концепции учения, още от древните траки, от най-дълбоки времена. Защото знаем Платон, той е наследник на една друга традиция, питагорейство. Питагорейството е свързано с големите мъдреци на Тракия преди идването на гърците и така нататък. Но това е друга тема. Само загадвам. Но мисълта ми е, това е един съвсем друг подход. Но пак, ако видиме дори на такова ниво, ако разглеждаме само физическата, сетивната част на града, как изглежда въздух, това са важни неща, но не се почва от там. Защото ако се почва там, никога не се постига нищо. Това е като да градиш семейство само от секса. Или само от парите. Нали? Не може. Нали? Рано или късно се разделят. Нали? Тоест, затова... Основанията, значи всеки си дърпа след това при развода нещата и така става след всеки, като си отиде в Андъкове или някой друг, се развода всеки гледа какво да гепи. Нали? Основанията, начин на тези взаимоотношения са тотално различни. Абсолютно погрешно е всичко, което се прави. Да не говорим тук, че много от самите кандидати, те самите нямат менталитета на стопани. Стопанин не е просто бизнесмен. Стопанин, който гледа на своето домочади и гледа развитието, не на дете му само да е облечено на хранено. Това е също много елементарно мислене. А неговото изграждане и израстване като личност. Един съвсем различен подход. Защото втория компонент, който е по-дълбок, както и на едно човешко същество, това е неговата психика, неговия интелект. Бих казал втория компонент, но не даже най-първичен и най-важен, но това е културата. Акцента върху културата, върху паметта на един град. Дори паметници. Не е въпроса да махаме паметници, какво ще направим като паметници вместо тях. Това, забелявате, се говориш, махаме ли, моча, няма ли... впечатление даже в този контекст, че имаше от двамата главни претенденти на Хекимян и на Терзиев, даже във връзка с такива въпроси относно културата в столицата. Всъщност и двамата отклониха като неперспективно или нещо, на което няма да наблягат всъщност историческите паметници. Тези, които пазят историята, паметта на софиянците или на българите, защото все пак София е столица на България, точно така, да. Нейните владетели. Изобщо историята, с която българите се гордеят. Те бягат от това. Те бягат от това нещо тотално и всъщност търсят алтернативна култура, каквото и значи това нещо. Това е ужасно. Но ние виждахме и до сега разни празнувани, какви там, не знам какви програми там към столично общество, но бузи по време на празници, нали, неща, които са много слаби. Това е много важно, е всъщност душата на един град. Културата, това, което е нали, веднага ще кажем с образованието свързано. Разбира се, че тия неща са свързани с подрастващите. Но първия пък най-първичен компонент, както според Платоновата политическа философия, там където диалозите с Сократ относно държавата и така нататък, те са заимствани от по-древни източници, но концепцията, както за човека, че най-висшата реалност е нещо, което не е сетивно. То е в най-умозрителност на уния ейдоси и онези форми или логоси,
които всъщност са първични и там е оная реалност, която протича всяко познание и животворните извори на човешката природа. Но ако гледаме града също като нещо, не нещо такова, то е такова, той е като жив организъм, това е обществен организъм. Най-дълбоката тайна, нали, дълбочина на градът е неговото общество, гражданското общество, но то се изгражда чрез дух. Духът на един град. Идентичността на един град. Да, и тя не може да бъде явена с просто ежеседмични маратони в центъра на София. Това само по себе си не че нещо лошо, Не е лошо. но то Не е това. но не е това. Точно. Не е това, което всъщност и гражданите на един град имат нужда, за да се чувстват заедно и се чувстват един организъм. Духът на София е тотално загубен. А София е единственият град, който, това е в световен мащаб, единственият град, който е наречен на премъдростта Божия. Да не говорим, че тук има вече и подмяни, защото ти каза, като видим статуята само на светата София и като виждам много други неща, виждаме подмяна. Тоест е съкрушен, загубен е духът на София, а оттам и култура. Като каза статуята, защото има много интерпретации на какво всъщност изобразява. Друг ли персонаж е, нали, не е света София. Това нещо наистина може да се спори, но според мен е важно да се види той, който изобразява статуята, ако това е света София и той така я нарича, какво е отношението му към светизата? Към концепцията за святост изобщо и оттам вече в хералдиката, нали, на изображението да се види дали съответства всъщност на наименованието на нашата столица. Да не говорим за духът на този град, който още е наречен още от древността на името на църквата Света София. Да. На Сърдикийски събор. На дълбоки неща. Преди това да кажем Средец, ма то също, или Триадица, което е свързано с Столица. И аз тук не говоря за някакъв християнски фундаментализъм, за някакво крайно православие или нещо. Не, аз говоря за дух, за отношение. Ние имаме невероятни, самия факт Лъвов мост, Орлов мост, те са даже като херовими, ако някой знае за какво говоря, ама който знае. Но имам предвид, че това са уникални. Също това, че в центъра на града има уникална ситуация, че има джамия, до синагога, до католическа църква, до православието в един малък. Това е просто невероятно, като една малка света среда, като един малък Иерусалим, да го кажа, но самото име, което носи, още от Юстиниан, а пък и от преди това Константин, тия връзки са уникални. Никой не мисли за това, но духът на един град, след това културата, културните събития, празниците, паметниците, чак тогава се идва и вече образование, млади хора. Този дух вече прелива в сетивността, както едно човешко същество, когато има своята вътрешна идентичност, той телесността му се изцелява и тя винаги успява. Тоест, чак тогава идват и неща, но как да кажа, те възпитаха масово хората, които дори идващи от провинцията, не е проблема, че идват от провинцията, но те не ги вкарват в духът на този град. Както и хора, които са и в провинцията, различните градове, Пловдив е уникален град, Варна, Бургас, Стара Загора, Казанлък, Велико Търново. Айде да не ги изреждам всички. Русе. Всеки град, но това е просто една манджа с грозде. То е всичко объркано, защото всъщност тия хора са некомпетентни. Искам да кажа, те са тотално некомпетентни. Те не са лидери. Платон казва, че градоначалника трябва да е мъдрец. Сега като ги гледаме тия... Аз между другото точно тази връзка да ти кажа, аз като ги гледам и интервютата, освен че нали, на всичките програмата им е почти еднаква. На практика всеки ще направи едно и също нещо. Я детските градини, тротуарите, ремонта. Аз не знам, това е ремонт. Почките, корупцията. Да. Аз не знам, в смисъл, по тази логика трябва да, нали, кмет на София да стане най-добрия плочкаджия, за да може да се реализира ремонт. Да, така излиза, така излиза. Защото на практика аз това, което виждам, е това, че всеки се бори да бъде по-ефективен в администрирането на нещата, без всъщност изобщо да разсъждава за тия основи. Тоест няма даже разсъдък за тия основи, за които ни говориш. Той трябва да си направи администрация, която се грижи за това. Той трябва да е лидер, духовен лидер. Ще го кажа нещо. София, гражданите на София, всеки говори как обича града си София. Но, както говорихме до сега, идентичността на София е загубена. И в интерес на истината, града на София, всеки софиянец трябва да се замисли, че идентичността на София не е само това колко леко ти минава, когато отиваш от вкъщи до работа,
нали, и някакви такива просто комфорта на живота е свързано точно с този дух, тази среда, за която говорим. Дори общност. Загубена общност. Защото нека не А забравяме, когато се запази духът, той води и до този комфорт, Точно включително. така, точно До така. облагородяване на средата, Уют. уюта, Както старата облагородяване хубава на дума. средата в една красива среда, наистина. Даже аз бих казал, че има безброй начини, по които градът може да бъде подреден чисто административно, чисто и като инфраструктура. Но всъщност това, което липсва, е този дух на града, който всъщност да направи най-добрата подредба, която да бъде удачна дори в този контекст. Тоест, мисълта ми, нали, потвърждавам това, което каза, нали, за това, че в крайна сметка началото на цялата подредба на града идва първо от тези елементи, тези компоненти. Първия, който е свързан с градоначалника, то, който е всъщност мадрец, който да може да даде това и на гражданите. Така е. Аз си замислим сега за другите теми. Ти ме гледаш, че не ти реагирам, не ти реагирам. Мисли и другото да... С риск да изглежда, че симпатизирам някой, който изобщо не е така, ми направи впечатление, примерно, че Хекимян точно по този начин беше подходил, защото той не може да се похвали с велико администриране на каквито и да е такива проекти, нали, относно... Все едно Васил Терезиев може. Нали? Но той има голямо самочувствие за това нещо. Хекимян, защото не може да се похвали с някакъв особен управленски опит, освен, нали, в телевизията, но там са тотално различни нещата. Той за това започна още, прескачайки някои критики към неговата персона, с това, че ще разчита на администрацията, която до сега е била в общината и така нататък. Само, че хубаво, окей, той ще разчита на експертно ниво, на администрация, която ще администрира тия процеси, но това прави ли го мадрец, който да може да управлява тия процеси? То се отнася и за другите. Прави ли ги мъдреци, когато лягат върху това да критикуват предишното управление? Примерно, и като разчитат да просто един екип, който са много добри екипа, те тогава за самите лидери за какво са? Каква е тяхната функция? Какво представлява? Да бъдат просто избираемо лице ли? Да известно лице, което просто да разпознаваемо. Това ли е идеята? Някакъв вид фасада. Това ли е мажоритарния вод? Това е най-гадното. Аз според мен това абсолютно няма никакъв мажоритарен вод. Ние за това говорим за мъдреци. Няма такива. В момента това са шпионки. И даже са си разиграли на дъската, кои пионки всъщност всички са се разбрали, кои ще станат кметове, или най-вероятно, а другите просто ги използват да ги им дадат старт евентуално за европейските избори. Кимян евентуално натам. Просто го вкарват в голямата политика. Да, Васил Терзиев също, той се готви за голямата политика. Както и много други. Да измести някои други хора в ПП. Да, още на времето, нали, Бойко Борисов така стана, нали, от комисар, после, нали, кмет, после вече голям. Защото и много хора не разбират, че медиите, които задължително трябва да отразят всеки кандидат, на практика това е трамплин към политиката. Тоест, това са си неща, които хората не разбират как ги баламосват. И това е факт. Да не говорим, пак дето го казахме, какъв мажоритарен вод, след като самата система е такава, че решенията на кмета зависят после от общинските съветници, а така е направено, умишлено, че фактически ако дори един кмет независимо да влезе с инициативен комитет, всеки отделен пък съветник, той т.е. няма да има отбор с него, трябва да бъде с отделен комитет, което е абсурдно, ако той иска да си изгради отбор, който е запознат с самата система, знае това. Да, и на практика всички се прикачват към някаква политическа сила. Дори независимите трябва да бъдат така задкулисно подкрепени от различни политически играчи, т.е. от пак партокрацията, пак корпоративния вод, пак същите магари. Т.е. това, което е отвратително, ние всички виждаме и целият български народ му се повръща от парламента и всичките тия нали, всичко това, което виждате от името на народа, без истинска легитимност, го виждаме и на ниво местни избори. На практика местния парламент, общинските съветници е повторение на това, което виждаме с глобката. На национално ниво. Точно Аз бих казал, по принцип, самия механизъм и нуждата от общинските съвети, тя е на лице. В смисъл, когато говорим за демокрация, когато има мнозинство, което е избрало, да кажем, нали, един кандидат, за каквото е било, в случай говорим за кметския вод, републиканския модел казва, че тая власт не може да бъде, нали, абсолютна, да кажем, или да бъде неограничена, за да не може мнозинството да налага, нали, над малцинството нещо, което примерно не би било морално добро и така нататък. Но проблема е всъщност, когато тая партокрация или партизанщина
защото тази думичка също сме забравили. Да. Та партизанщина, която виждаме на национално ниво и сглобкаджийство някакво, всъщност се пренася на общинско ниво, а оттам реално погледнато кметове стават и марионетки. Разпределение на разни на ресурси. територии, ресурси. И знам, че много от нашите зрители ще кажат, ама вие за какви принципи, за какъв морал говорите, за какви основи, за Платон или за нещо друго. Тук нещата се свеждат до разни такива сглобки наистина на общинско ниво, за разни далавери, за обществени поръчки и всичко това е така. Само, че реално погледнато, основанията, всъщност поради това, че хората не разбират основанията на една власт, включително на местното самоуправление, на общинския съвет. За какво представлява общинския съвет? Каква е функцията на общинския съветник? Не просто административно, нали, по правилника на общината, но какви са неговите функции реално? Това е загубено изобщо. И това, което говорим идеали или идеологии, то произлиза също от идеите на Платон. Защото много хора казват, какво общо има тук Платон? Чакай бе, защо говорите тогава за идеологии, идеали и така нататък? Защо говорите за нравственост и морал? И ти нещата и проистичат от там. Нравственост, морал идва от понятието характер. Характеристиките са архетипи, те произлизат от същите форми и идеи, за които Платон говори. И тогава да си траят тогава, които казват, стига Платон, морал, какъв морал? Ти не разбираш ли какво значи морал? Тия хора са профани. Те не знаят за какво говорят. Това са клишета. Без никакво съдържание. Това е проблема, че всъщност това го виждаме из глобката, която е абсолютно неморална, както казва, заради разпределение, защото нямало как да стане, освен чрез глобка. Що да няма как да стане, бе? Ако има истински лидери, не са марионетки и пешки някакви там, защо да не може? Ако има обща посока, ние както казахме за един град, това се отнася за една държава, духът на една държава, дори предците, когато говорим примерно за един град, това са големите деятели, големите интелектуалци и в миналото, затова говорим за паметници. И това се отнася и за държавата ми, следвайте техния светъл пример. Когато има цяла национална доктрина, ние знаем на къде отиваме. Няма такава обаче в момента. В момента няма национална доктрина. По тази причина няма и доктрина за града. Няма градска доктрина. Да видим какво ще се развива Пловдив, какво ще се развива София. Каква е концепцията в бъдещето. То не е само дали ще правиш високи небостъргачи. Дългосрочните планове не само в градостройство като строителството на кварталите, но дългосрочно какво се цели в града. Тоест, това е доктрина, която е свързана с самото общество. На практика София е загубила точно това, което на времето старите хора казват е имало. Когато София била много по-малка, още по царско време е имало наистина общност, имало е дух, имало е една среда уникална. В този смисъл това е загубено, трябва да се възстанови. Затова казвам, че трябва да се тръгне от реалността, която не е от краката, а от главата, от това, което е умът, което е интелекта, което е духът на един град. Точно така. И за да не си мислят хората, че говорим само за минало, ето, липсва визионерство. Това, което е да направи града да бъде прогресивен. Надграждане. Точно така. Има и надграждане. Градеж. Градоначалникът трябва да е начинател на много проекти, той трябва да надгражда. Да има растеж. Точно така. Между другото, ще кажа едно нещо. Дори първата стъпка, нали, хората това да го осъзнават, че това, което в момента се разиграва, е наистина един театър. Защото ние виждаме, ето, на централизирано ниво, на ниво правителство има сглобка. Нали така? Има сглобка. А сега изведнъж гледаме, че в София двамата уж най-големи кандидати всъщност са опоненти и също се разиграват един театър. Все едно се връщаме към преди сглобката, как нали, ГЕРБ срещу ППДБ и така нататък. Там ще видим дали няма да има изненади, но в общи линии да, те и други го казват, че Хикимяни и Тезиев са в общи линии като близнаци. Те нямат много разлики в нещата, които говорят, пък и изобщо профила на личност, характер и така. Не само това, да ви кажа, аз това, което забелязваме, че то понякога си приличава, нали, точно защото има разминаване между това реално какво мислят, разсъждават, какво търсят наистина. В един момент виждаш как определени изказвания, определени неща, тези точки, планове и така нататък, те са едни пиар ходове и си приличава всъщност как за цялото нещо стои просто едни пиар умове, центрове, тинтанкове в кавички. Спонсори, спонсори. Нека си кажем истината. Могъщите спонсори, да. Които всъщност разсъждават как всъщност да по някакъв начин да заблудят масата хора. И после да осъбят властта. Точно така. Всъщност това е тяхната цека. Те така разсъждават. Това е начин им на мислене, това е начин им менталитета, културата. Това е всъщност техния дух, така да го кажа. Точно това е. Това е, както казах, града се разглежда като жив организъм.
Това е все едно човек както са станали материалисти, първо мислят за парите. Mm-hmm. Първо мислят за нагоните си. Когато един човек мисли първо за нагоните си, такова битие няма начин да го, освен до разпад. Който за него е най-важно клюпачката, манджата и другите удоволствия, рано или късно стига до просешкото яри или стига до разпад. Големите натрупвания дори, и това се знае от историята, големите натрупвания в Европа и по света на блага материални започват от духовно развитие, от вътрешен градеж. Това са го правили хора, които са били мъдри, които са търсили перспективи. И поради тяхното разсъждаване, надграждане над това, което са били като наследници, да надграждат с истинските важни неща, това е довеждало до благоденствие. Тоест, както един човек, когато не е, той тогава няма да е корумпиран, когато не мисли като животното днеска да се нахрани, да открадне, този мандат да мине, да клюпачката да усребриме, на спонсорите да върнем и на нещо за да заделиме, както разсъждават мнозина. Когато го има другото, един лидер, визионер, градоначалник, то естествено след това има и благоденствие и естествено такъв човек и е нравствен и тогава наистина се свежда до минимум корупцията. Защото тя съществува винаги по периферията, но когато не е модел, това е благоденствие за един град. Докато аз виждам разсъждаването на тия хора само по себе си предпоставка за модел на корупция. Корупционен модел. Да, и само начинът им на мислене постоянно показва, че тия хора, това са модела им е, няма начин да няма корупция. Те да съждават като бизнесмени. Някои журналисти, за които си мислят, че корупцията е само като бутнеш на катаджията на нещо или на някое гише. Не, корупцията е цялостен модел и цялостно явление, което е в начина на мислене, начина на действие. Мнозина от... Да, между другото, в интересни си, даже ще кажа нещо, нали, много това е първо корупция на ценностите. Ако човек разсъждава като бизнесмен и така разсъждава, защото бизнеса има, особено, извинявай, че те прекъснах, особено когато има, как го наричат, лобита и има узаконена корупция. Тя казвам узаконена, тя не е законна, но която е въпрос на обръчи, както говорихше във времето Доган. Когато става въпрос, ето това са конфликтите на интереси. Това е начина на мислене на всички бизнесмени. Така че това като ни дават модела най-добре бизнесмен, това е напротив. Това е вратичка към тотална корупция. Ти ми взе абсолютно думите от устата. Точно това беше, което иска да кажа. Всеки претендира, че той има управленски капацитет, защото бил бизнесмен в това, онова или еди какво си. Обаче в бизнес средата е много различно от това да бъдеш градоначалник. Нали, това, което имаш предвид. Защото в бизнес средата, нали, ясно, контакти, свои хора, това е менталитет, това е начина на съждение, хора, които познаваш, нали, така нататък. Докато при градоначалника нещо друго, ти там боравиш вече с други понятия, други естества. Друго измерение, друг начин, друго визионерство. И всъщност, вкарвайки бизнес мисленето в тия неща, ти вкарваш точно това, което всъщност правят. Това е корупционен модел. Да. Е корупционен модел. Той, нали, всяка партия, нали, в случай, както самия Доган го е казал, нали, на времето, че си има обръч от фирми. В този смисъл, какво друго може да очакваме от новите бизнесмени, които, примерно, казват... Ние ги им чухме там какво си говорят на записи, ние видяхме какво си правят. И това е начина на... И хората не разбират, че даже не е въпроса коя партия ще дойде. Ако е същия модел партийно градене, дали е ПП, дори други втори, трети, този менталитет е едно и също. Точно така е. И това дали на местно ниво, това е същата работа, да се докопат до потоците, да смучат, нали, и да осмислят своите капиталовложения, т.е. това, което са вложили в една кампания, защото това не е шега работа. И все пак, нали, спонсори. Нека кажем няколко кампании. Точно така. Аз исках да кажа в този смисъл, да отидем към израза, защото не знам, темата е много голяма. Ние може би ще продължим след изборите. Със сигурност. Но да кажа, ще ме пита, защото ме питат разни хора да гласуваме ли все пак, нали, какво да правя. Ами ако искате да се участвате, като изхабявате правото си на глас, да се участвате на продължаващи грабежи и на всичко това, което ми гласувайте, но имайте преди тогава, тук говорим също за решенията на човека, неговите действия. Ние не разбираме, че всяко действие има последствия. И никой да не се оплаква, защото много хора казват, защото не гласувахте, вижте какво. Напротив,
Ти, които са гласували, вижте какво докараха. Какво избраха. Напротив, идеята е, ако хората демонстрират, това е въпрос да нямат последствията, да откажат да гласуват и това се отнася и за национално ниво и така. Не да кажеш, ами няма по-добро, затова е най-малкото зло. Древните, затова е много хубаво на тази думичка, която те казват: който прави нещо без убеждение, грях нему. Обаче думата убеждение много хора бъркат с някакво мнение. Думата убеждение идва корена и от да бъдеш. И това пак се връщам към оная мъдрост, Платон, която е черпи от много по-древни избори, затова говорих за Огайон, където става въпрос да бъдеш, това означава да си оная идентичност в оная реалност на ония първични образи, които са преди сетивността. Сетивността е действителността на проектирания свят. Докато първичната реалност са ние първообрази, онова, което извира от битието и от същевременно в човешката природа и в природата на цялото мироздание. В каква връзка го казвам? Защото той, когато казва за познание, защото говорим за избора, че истинското познание не е мнение, не е придобито отвън. Истинското познание е точно в тая реалност на мъдреците. Там, където ти придобиваш оная идентичност, защото говорихме за града, града също като градеше идентичност, така и за човек. Един град се изгражда истински, когато и неговите жители са част от градежа. Да, трябва да има, това се отнася и за нацията, говорим и за народите. Ако няма поне някаква, ще кажа, критична маса от хора, които да бъдат лидери, защото не става просто само за един човек. Дали са лидери, бъдеще мажоритарно избрани депутати, нали, народни представители, истински представители на народа си, не по време на политически такива кампании, а преди това в обществото явни като двигатели, като визионери. Но това се отнася и в градовете. Когато има поне една критична маса от хора, които имат такова мислене, те ще дъпнат целия народ. Но се връщам към това. Хора, които всъщност и в убежденията си следват идентичност. Следват нещо, което са познали от вътрешността си, нещо, което е даденост, което е нещо много по-дълбоко от мнението. Защото в момента те градят целите си кампания на мнения. Кой харесваш повече? Клюки, мърсотийки, и много изключително компромати. И тесни аргументи. В смисъл, нали, ма това как било, онова как било, някакви тесни неща, които са някакви обстоятелства, които просто се дебатират. Вместо да се дебатира по-голямата картинка, която тя е значение. В този смисъл аз да кажа, Политическа академия гледа на целият политически процес като процес и на възпитание. Политиката те са го превърнали умишлено, така си като животини са дресирали народонаселението да следват някакви техни модели, казват това е модел. Не е верно това нещо. Политиката възпитава ценности. Истинската политика, както го казва Платон, и той затова разграничава. Той говори също, че има олигархичен модел, има много различни модели, които са фалшификати. Той говори за истинския модел е на мъдреците владетели, в случая градоначалник. Визионери, мъдреци. И ние трябва да разбираме, че истинската политика, тя е възпитание. Тя е известие. Тя е известие за доброто. За добрата природа, за това, което е очистено от паразити, от извращения, от всичко друго. Това е известие на една власт, която сама по себе си не е нещо, както превръщат властта. Няма абсолютната власт е абсолютно зло. Това са глупости и лъжи. Говорят го тези, които искат да си яменкат на по 2 години, 3-4, да си разделят баницата и да продължават да крадат така по щафета. Напротив, властта е свише, както човек трябва да си владее домочадието, трябва да си владее, да си управлява ресурсите, финансови и всякакви. Напротив, човек трябва да владее, включително лидерите в един град, на всяко едно ниво. Един творец не може да твори истински, ако той не е диктатор в творчеството си. Хубави е смисъл на думата, говоря. Да диктува на творбата. Нали, художника, той диктува на платното и на боите. Така е и всеки лидер.
някой ще кажа диктатура. Не говоря за диктатура, говоря за водачество, за начало, за начинатели, за началници. Думата началник е много добра. Така че тук, дето се демонизира властта, а най-много и злоупотребят с нея тия, дето говорят ушким, нали, така да си менкат, където нямало значение, трябва да се сменят постоянно, нали, защото ги използват като салфетки, а затова седат спонсорите и кукловодите. А всъщност, напротив, трябва да бъде ясно кой води, отговорност да поема и да отговарят с душата и духа си във вечността. Това е една друга тема, която друг път ще говорим, но това е морал и нравствеността винаги кореспондират с отговорност пред висшия авторитет. Да, аз говоря за вярата. Говоря за духовността. Говоря за това, което е вложено и в социалния живот, не само в мирозданието. Закони, които са вложени от Твореца. Включително в справедливостта, усещането за справедливост. Аз съм го забелязал, толкова много неща, искам нещо да... Има, примерно, сложен ниско знак, който някой си удат главата. Или нещо направи. Ти пишеш до общината, ако няма нещо да стане голям, да има воля, както казва, политическа воля, някой да раздвижи, никой не си има да пръст. Това е големия проблем. Загубила се индивидуалността. Няма да имат дух един град, ако не се ценят индивидуалностите, личностите, творците, интелектите. Това в момента умишлено се уравновява и такива креатури, които са смешници. Ние ги виждаме, че те наистина те са креатури. За тях седат съвсем други сили. Те са, както някога може би с куфарчетата са били. Те не са личности, то си личи. Просто са кукли. Добре, явно на този политически цикъл или този цикъл на избори на местната власт няма да се промени особено много нещо. Освен в това да образоваме и хората всъщност да се интересуват от тия изначални принципи, изначален морал и основания на властта, на управлението. Точно трябва да има възпитание. Освен това... Просвет. Да. Просвет. Да. Това ми беше въпросът всъщност какво може друго да се предприеме. Аз много се замислям, защото ние сме против партократство, но може би трябва да се създаде нов модел партия. Партия, която няма нищо общо с сегашния модел. Партия, която сама по себе си е град. Като град държава. Сама по себе си като среда. Сама по себе си да бъде общество. Защото очевидно трябва да се покаже в един мини модел. Това е както някой, ако измисли някаква супер маратонка, да, глупав пример, защото е по-близо к хората, трябва първо да направи проекта или да направи прототип. Да се види. Нали? В някакъв смисъл аз съм се замислил и може би трябва да го обсъдим с вас и с други, които са част от Политическа академия, дали все пак да не направим такъв проект. Защото е необходимо да има някаква среда, в която да се възпитат хората и да могат да се включат и да виждат вътре, че модела работи, че има един друг модел, който няма нищо общо с това, което днеска наричат партия. И това вероятно предстои, но аз бих казал, по-добре не гласувайте сега. Освен ако не знаете там по места, по села, по градчета или градове, лично да познавате някои лични взаимоотношения, да знаете, защото аз познавам някои хора, лични взаимоотношения, които знаят, че тия хора са читави и имат друга визия. Но иначе е така по листовките, по пощенските кутии, по това, което медиите облъчват, по всичките тия неща, не им давайте легитимация. Защото вие тогава ставате, аз се обръщам към зрителите, ние ставате съучастници на всички последствия. И не сте невинни. И вие легитимирате модели, които са извратени, които ще продължават. Това е като постоянна, как да кажа, някакъв вид, както се нарича при престъпленията... Рецидивизъм. Стига се занимавали за това. Дори да каже някой, ама виж, избраха по-лошия. Той е същия. Защото той е зависим. Те са вече направили сглобката. Вие не мога да... Аз обръщам казителите. Те са вече направили сглобката и вътре общинския съвет ще контролира. Общо взето нещата са си едни коловози. Това няма никакво значение кой е. Като всичките, нали, колкото и да са различни да се правят, в крайна сметка са едно като дали ще го видиш единия или другия, той ще слушка и ще работи. И ти убеждават, защото за тия гласуват. Ма те са същите, какво ни мамите? Ма те даже си го казаха. Казаха, нали, Васил Терзиев и екипа му, нали, казаха, ние ще работим с всички. Независимо от коя партия. Ако нямате мнозинството, нали, ще работите с всеки. Тоест на практика общото няма значение. Нали? Хъката,
борят си се помежду си, нали, там така и нататък, обаче какво очакваш да бъде, когато подизпълнителите по различните обществени поръчки пак са 2-3 фирми? Те си имат да го направят. Всичко е едно и също. Да. Аз това искам да кажа, че вероятно в много от пазите може да има и тук там е наистина свестни кандидати. Със сигурност има, но които те ще обаче трябва изключително първо, че вероятно ще бъдат натискани да слушкат, или на други места те самите трябва да бъдат много внимателни в какво влиза. Защото аз знам, примерно, мои познати, които са се кандидатирали партийно дори, които имат правилната концепция, правилната визия. Обаче подозирам, че във времето ще бъдат натиснати. Защото като направиш компромис, когато направиш компромис, един компромис, после бързо идва и втори, и трети и така нататък. Това е, голяма е помията и ямата, която е навсякъде и това е, за съжаление, огромен проблем. Те хората го знаят, но това мисля, днеска, което казахме и разговорихме, наистина поставя едно важно начало за това как може да се излезе от това блато, това политическо блато. Да, има начало, което ние трябва да търсиме точно това, защото те процесите ще бъдат все повече на разпад. Просто защото това е като подходът е абсолютно сгрешен, както говорихме днес. Някой го вникне в тия неща, които да го гледа пак. Подходът като е сгрешен, то няма как да няма все повече и повече разпад. И самите, аз съм забелязал, самите структури и сили, които седат за тях, те търсят нещо ново, защото виждат, че като се разпада, всичко се разпада и тяхното разпада се и тяхната къщичка, дето са си направили. Даже бих казал нещо повече. Има една друга опасност, нали, която между другото забелязвам, нали, като сме обикали последно време, нали, из общините в България, има го този момент, че някои хора даже почват да говорят, че без еволюция не може да стане. Което между другото е много опасно. Защото това е много опасно. Точно това е разпада на държавността в този контекст, който го коментираме. Ако нали, важността на това, което говорим днес е толкова голяма, толкова необходимо е това. Тоест, за да се избегне. Точно така, защото другото още по-страшно. Защото още по-страшен разпад, който вече хората стават зверове един към други. Става ужасно. Който учи история, знае, тия жебета сме ги яли. И войни, и разни други гносоти, това го виждаме. Но това е мисията. Истината е, че едно е това, което ни казват. Имате свободата. Това е свобода на абстракция, на абстрактно ниво. А всъщност въпросът е каква свобода можем да прилагаме. И това е вече друг въпрос, който бъдеще ще развиваме. Свободата да си избереш какво тип шоколад. Дали украински, дали Милка, или нали, това е свобода ли е? Това е лошото, че много хора за какво им е свобода, ако нямат истинско разбиране за какво могат да употребят. Да. Ние говорим точно за това. Човек, който разбира какво е същността на свободата, има разбиране какво е човекът и какво е природата и какво е обществото и всички тия неща, той може да оценява и може да ги прилага, докато повечето хора, вероятно, така са ги възпитали. Но това не е възпитание, би казал дресирали. Когато казваме възпитание, то е хубава тая дума. То е свързано с питане на верните въпроси, за да намериш и верните отговори. Това е търсене, търсещите хора. А другото е дресировка. В момента те дресират избирателите. И го правят много време. Докато ние говорим възпитание, някой да не се обижда, че го възпитаваме, то не е образование. Повече възпитанието е повече от образование. Да си задаш верните въпроси, да намериш верните отговори, да бъдеш търсач. Това е най-тежкото и най-трудното. Да възпиташ някой означава да му дадеш възможност сам да се образова. Сам да се развива. Така че, като говорим за възпитание, ние даваме инструментариум. Български народ да се събуди и да влезе в една друга реалност, която тя съществува и го чака. Истинската реалност. Нито предците ни са изчезнали, нито духът, идентичността, нито културата, но ако сме излязли, большинството българите, ако са излязли от тази идентичност, те фактически не могат да черпят нейните извори и нейната благодатна среда. Аз сещам за няколко интересни съпоставки, които мога да направим между класическия либерализъм и точно тия концепции, между другото, за лидерството и за тази диктатура на твореца. В концепцията за един градоначалник, но това може би ще го оставим. Разбира се, можем да говорим и друг път и за, което е интересно, за истинския прогресизъм, защото ние не говорим за някакви остарели модели, ушким да ги наричат консерватизъм. Какво да консервираш, вече? Това, което ще уме, ти го консервираш ли, какво консервиш и какво? Има какво да кажем по въпроса. Там има едни също забатачни папагалства, даже и наши тези, но не ги разбират. Както случай, дето говорихме за градоначалник. Да. Това е голям проблем.
Така че имаме да говорим и за истинския прогресизъм. Ние също ще работим с всички, защото аз виждам, че всички те, дори след време, те се изчерпват. Те са наистина като изтривалки, изпразват със съдържание, има нужда от истинско съдържание. И щът нещата винаги опират до... Винаги, или дори да не приемат истинските визионери, винаги са копипействали тяхните добри примери и добри насоки. Дори това да е, ние бихме били доволни. Така да бъде. Така да. Благодаря ви за разговора. Благодаря, че бяхте и с Град на високо. До нови срещи. Споделете, харесайте, следвайте ни. Супер, да. Цъкнете към банката в YouTube. Мотивирайте ни, бе, хора, да видим, че има хора, които оценят това, което правим и схващат, че има неща, които няма къде да ги чуят другаде, освен след политическа академия и хората, които и в случая този подкаст.